Сега в студиото на клуба при мен вече е професор Ганчо Ганчев, финансист, университетски преподавател. Идеята е да говорим за онези параметри на бюджета за 2022 година, които бяха вече артикулирани от финансовия министър. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Благодаря ви, че сте тук. Как ще коментирате? Веднага да почнем с числата, които знаем за сега. 4,1% дефицит, 4,9% ръст на БВП, 5% средногодишна инфлация, 710 лева минимална работна заплата. Как ви звучат всичките тези неща? Първо да започнем с икономическия растеж. Добре е, че има по-амбициозни цифри, което все пак е положително, тъй като България се нуждае от ускоряване на икономическия растеж, за да може да по-успешно да достигне другите страни. Останалите параметри, 5% инфлация ми се струва занижена цифра. Вероятно ще бъде по-голяма. Може би ще е повече. Бюджетният дефицит ми се струва голям, но ако тук са включени помощите за бизнеса и компенсациите, свързани с COVID-19, може би действително да е някаква реалистична цифра. Но тук има неяснота. Не е много ясно какво точно, какви точно разходи са включени в бюджета. Така че на тези така, няколко цифри са сравнително положителни. Единствено ми се струва, че инфлацията, както отбелязах, е занижена. Смятате, че ще е по-висока? Определено ще е по-висока. Минималната работна заплата, за нея нищо не казвате. 710 лева, как ви звучи? Това е някакво увеличение, но имайки предвид инфлацията, имайки предвид обезценяването на доходите, това не е толкова много. Това може би някаква минимална сума, която така да отговори на потребностите на хората с най-ниски доходи, но като цяло, отново подчертавам, предвид инфлацията, това не е значителна сума. Доколко е тревожно това, че до март месец ще караме по стария бюджет всъщност? Това притеснява ли по някакъв начин и защо се говори за актуализация на бюджета по-късно през годината? Актуализацията може да бъде необходима предвид това, че инфлацията, както вече отбелязах, ще бъде по-голяма. И това в номинално изражение ще коригира всички разходи. А това, че ще караме по бюджета за миналата година, е действително обезпокояващо, тъй като миналата година, пак да се върна към инфлацията, цените, разходите, да кажем, на общините бяха различни. Сега те би трябвало да правят тези разходи, които са правили миналата година, но при много по-високи цени, така че вероятно ще има финансови затруднения по всички предприятия, всички териториални единици, които се финансират от бюджета. Заради цените на тока и газа? Заради цените на тока и газа, основно, да. Да. Те готвят някаква компенсация, 130 лева за мегават час през декември, таван до 250 лева, каквото и да значи това. Това как ви звучи? Ами, тук въпросът е дали това удовлетворява бизнеса, тъй като тези компенсации, свързани с електроенергията... Те са свързани с бизнеса, не са свързани с общини и така нататък. Макар, че бизнеса може би малко преувеличава проблемите си, тъй като нарастването на цените на електроенергията и газа доведе до нарастване на производствените цени в цял свят, така че бизнесът частично се компенсира, особено този, който работи на международните пазари, пък и на вътрешния пазар. У нас, отново подчертавам, инфлацията цялостно се ускори. Това не е само повишаване на цените на електроенергията. Виждаме, че всички цени, включително в магазините, нарастват и то значително, което означава, че производителите са компенсирани вече в някаква степен. Но тук е много трудно да се каже в каква степен и колко трябва да бъдат компенсирани допълнително от държавата. Института за пазарна икономика, те всяка година правят един алтернативен бюджет, го наричат, с съответните предложения, какво би могло да бъде включено в закона за държавния бюджет. Дали успяхте да видите нещо интересно? Не, не там? Съм... Те предлагат, например, 12% понижение на осигуровките и нулев данък за реинвестирана печалба. Това как ви звучи? Това нулевия данък за реинвестираната печалба се коментира от може би 10-15 години. Това е разумна мярка, но намаляването на осигуровките означава, че някои други системи ще бъдат недофинансирани и фактически пак ще се отрази негативно върху бюджета. У нас осигуровките бяха намалявани няколко пъти, включително пенсионното осигуряване, което доведе до дефицит на пенсионната система. Т.е. ние трябва да търсим други източници, за да компенсираме тези намаления, така че това нещо според мен е неадекватно. Кажете ми, казвате, инфлацията няма да е
5% занижение в момента, не се ли води всъщност проинфлационна политика финансова? Не бих казал. Практически от гледна точка на традиционния подход към инфлацията, инфлацията може да бъде управлявана чрез паричната политика, не толкова чрез фискалната. А ние, както многократно съм отбелязвал, сме във валутен борд и Централната банка няма антиинфлационна или проинфлационна политика. Фактически у нас паричната сфера се движи механично в зависимост от състоянието на платежния баланс. Значи платежния баланс предопределя до голяма степен какво ще бъде паричното предлагане и от тук следват всички парични процеси. В някаква малка степен държавата би могла да въздейства чрез своя фискален резерв в управление емисионно, който влияе върху паричната маса, но това са незначителни въздействия общо взето. Така че общо взето у нас инфлацията е извън контрол и общо взето изследванията, които аз съм правил, показват, че инфлацията у нас следва инфлацията в еврозоната, но с по-големи вариации. Когато има дефлация, у нас дефлацията е по-силна. Когато има инфлация, у нас инфлацията е малко по-голяма от еврозоната. Тоест, това е един механичен процес, който до голяма степен е извън контрола на правителството. Сега, разбира се, предвид енергийната криза, възможността за компенсации, намаляване на данъци, може да се повлияе в някаква степен на инфлацията, но това е несъществено. На практика инфлацията от нас ще зависи от политиката на Европейската централна банка. Ако там успеят да ограничат инфлацията, това ще се отрази и при нас. Да. Вече месец и нещо управлява 4-партийна коалиция. Как ви се виждат нещата до момента? Оптимист ли сте? Аз съм, да кажем, реалист. Това, което виждаме, че базовата концепция да се постигнат леви цели с десни инструменти не работи на този етап, тъй като ние се намираме на пресечната точка на най-различни кризи, енергийна, здравна и така нататък, финансова до някаква степен, инфлационна и така нататък. И тази кризисна ситуация изисква по-скоро мерки, свързани с някакво пряко регулиране и преразпределение в икономиката, което са, грубо казано, леви мерки. Тоест ситуацията изисква по-скоро някакво, така да кажем, ръчно регулиране на икономиката, отколкото използването на саморегулирането на пазарните механизми. Тоест ситуацията не е подходяща за такъв тип политика. Имате ли притеснения, например, че като има 4-партийна коалиция, всеки министър си действа сам за себе си? Един вид феодализация на ресорите? Ами това е до голяма степен очевидно. Виждаме особено Министерството на икономиката. Непрекъснато имаме инициативи от страна на сегашния министър от БСП. Така че действително вижда се, че отделните министри, представящи своите партии, се стремят да провеждат политика, която отговаря на техните виждания и концепции. Някак си танцуват в различен ритъм, нали? Определено, да. Да. Кои са най-големите рискове в тази ситуация пред икономиката на страната? Къде може да се объркат нещата според вас? Според мен нещата могат да се объркат, ако инфлацията действително стане прекомерно голяма и с бюджета не бъдат предвидени някакви компенсации за заетите, особено в публичния сектор и тези сектори, които зависят пряко от държавата. Тук са възможни и социални недоволства и така нататък. А какво значи прекомерно голяма? Каква е вашата представа за това? Прекомерно голяма имате предвид инфлация. Инфлация, да. Инфлацията ми над 10-15%. При някои стоки тя вече отдавна е надминала тези проценти, така че... Смятате ли, че общата инфлация може лесно да надмине 10-15%? При определени развития на международните пазари е възможно. Виждаме, че цените на нефта растат сега. При газа имаме известно по-малко странни причини спадане временно на цената на газа и имам известно спадане на цената на електроенергията. Но ако политическата в това число обстановка се влуши, виждаме, че имаме много сериозно политическо напрежение в Европа, което може да доведе до още по-големи прекъсвания на доставките на газ и още по-големи рекордни цени на електроенергията и газа, което ще рефлектира в социалното положение на определени слоеве, така че е напълно възможно. Каква би била ролята на Европейската централна банка в тази ситуация? Кристин Лагард казва, че ЕЦБ няма да действа агресивно.
поне за сега така твърди. Това, че няма да действа агресивно, означава, че няма да повдигат лихвения процент и няма много бързо да намалява така наречените количествени ограничения, т.е. закупуването на ценни книжа, държавни и частни на пазарите. Нали точно това е основен механизъм за борба с инфлацията? В Америка за това са заявили 3 или 4 дигания на лихвите за тая година. Да, това е основен механизъм за борба с инфлацията от гледна точка на монетарната политика. И в случай от това означава, че Европейската централна банка се страхува, че някакви мерки по-радикални биха могли да доведат до срив на възстановяването от кризата с COVID-19. А биха ли довели, например, увеличенията на лихвите до сериозни затруднения в погасяването на дълговете на държавите от южната част на континента? Определено повишаването на лихвите действа много негативно на държавите от южната част на континента. Фактически по време на кризата с държавните дългове след предишната глобална финансова криза, Европейската централна банка се отказа да подпомага рефинансирането на дълговете на тези страни. Лихвите нараснаха колосално и фактически това беше основната причина за кризата с гръцкия дълг. Сега обаче Европейската централна банка все пак много съществено подпомага рефинансирането на дълговете на европейските страни, в това число и на южните. Така че сериозна криза при запазване на тази политика на Европейската централна банка не очаквам дори при известно покачване на лихвите. Тъй като когато Европейската централна банка интервенира на пазара, не е възможно, да кажем, лавинообразно нарастване на лихвите по държавните дългове, както се случи с Гърция през 2010-2011. Означава ли това, че ЕЦБ е с вързани ръце по отношение на инфлацията? Това означава, че няма да има радикални мерки за борба с инфлацията, което означава, че вероятно инфлацията ще бъде по-голяма от тази, която прогнозираме в момента. Да. Да ви върна в България, ако ми разрешите. Основен проблем за бизнеса са цените на тока. Тук в България управляващите гласуваха и мораториум. Първо за мораториума, какво мислите? Това беше малко притеснително ли? Как да се изразя, не знам. Притеснителното аз го разглеждам като купуване, така да се каже, на време, докато бъдат приети съответните мерки за компенсация. Аз го разглеждам в този план. Т.е. не като нещо постоянно, тъй като ако ние за дълго време задържиме цените, после действително, ако те бъдат напълно либерализирани, е възможен скок, ускоряване на инфлацията. Аз очаквам обаче с новия бюджет и с конкретните мерки на правителствената политика да стане ясно в каква степен ще бъде компенсиран бизнеса и какви механизми биха могли да бъдат възприети за избягване, намаляване, увеличаването на цената за битовите потребители. Там премиера Петков казва, няма да има скок след мораториум. Единственият начин това да стане е да се намали ДДС върху електричеството за битовите потребители. Много експерти казват, че би трябвало това субсидиране на цените за битови потребители да бъде направена някаква диверсификация, защото човек с малки възможности харчи малко ток, човек с големи възможности харчи много ток. Да, има идеи. И двамата са субсидирани, да. И този с възможностите, и той, който си топли басейна, нали, на вилата в Бояна. Това, често се дава този пример, но от елементарните решения, да кажем, за някакво базово потребление цената да бъде една, за потребление над определено равнище да има по-висока цена. Може и така да стане. Може и така да. Предполагам, че би могло да стане, но нямам представа какво точно ще реши. Другия вариант е просто енергийни помощи да се подпомагат тези, които имат нужда директно. Проблема с енергийните помощи е, че трябва да доказвате, че имате нужда от помощ. Тоест, това е един много бюрократизиран и много, бих казал, до някъде унизителен процес, да ходите да се молите на някой. Да, аз... По-добре да стане чрез цените, чрез някакви лимити. Тоест, много е важен механизма да не бъде бюрократизиран и усложнен. Да. Ми добре, какво да кажем в заключение? Общо взето ни чака нелека година. Чака ни много сложна година и е много важно какви политики ще приложи правителството за решаване на проблемите, както гледна точка на енергийната криза, газовата криза, инфлацията, социалните проблеми, компенсирането на бизнеса. Отделно, ако дефицитът е този, който е отбелязан, това означава, че ние ще имаме някакви проблеми. Дефицитът е 4.1 с мерките, 2.1 без мерките. Това проверих сега.
Тези цифри са важни, тъй като имаме така наречените маастрихтски конвергентни критерии, които изискват един дефицит не повече от 3%, така че тук ще имаме и дискусия с Европейската комисия. Ако дефицита действително остане 4 нещо, ние ще нарушим тези критерии. Това предполагам важи за повечето държави, тези в еврозоната също. Да, за тези от еврозоната на практика тези критерии важат за всички държави от Европейския съюз, дори и тези, които са извън еврозоната. Затова имаме така наречен европейски семестър, в рамките на който се координират фискалните политики на страните членки на Европейския съюз. И общо взето при някакви екстремни дефицити това може да доведе до определени търкания с Европейската комисия, да има някакви изисквания за... Макар, че във връзка с кризата от COVID-19 тези мерки бяха смекчени. Така че няма да бъде много голям проблем, но все пак ще породи дискусии с Европейската комисия. Благодаря много за анализа, който направихте, професор Ганчев. Пазете се и бъдете здрав. Благодаря. Пазете се и вие. Професор Ганчо Ганчев, гост в Клуб Инвестор.